Какъв ти е all time peak ранка в лига? Challenger. По време на Fiddlestick support или с нещо друго си хитнал Challenger? Сега ще ти обясня. Аз играех в отбор и когато започнах да играя в този отбор, бях Diamond, бях Low Diamond. Но отбора беше много силен. Бяха много, много сериозни играчи. И аз имаше един български мидлейнер, капитан България, който бяхме си гъсти с него. И той ме беше уредил. Техният сапорт беше в болница, трябваше им сапорт и аз отидох да събвам. И когато започнах да играя с тях, горе-долу една седмица по-късно ме оставиха да съм им фултайм сапорта и с времето започнах и да шотколвам. И играйки с тях, много, много бързо разбирането ми за играта се разви. И цъках много дуокю. Мисля, играх много дуокю с тях.